Какво става, хора? Аз съм Стоян. И днес ще влизаме в OMTV, както виждате. Знам. Но някакво да направя по този въпрос. Но преди да започнем с OMTV-то, искам да ви кажа да се абонирате за канал, след преди път, да се абонирате за харесало и да го успевате. Маля па стена и... Ай! Пършме камерата и... Обсидя изи, сега ще трябва да оправим светлината. Мисля си взема телефона. А, защо светлината ми тук? Чек, спри. Да, ето така, харесва. Да, верно, светлината е отвратително, но... Какво да направя? Това въпрос, въпреки съм си из... Не ми работи ринг лампата. Мога да ви забележите там. Съм такова предета. Винаги ще си има светлина. Но, няма значение. Изкъпи се, мириш малко. Абе, умирала е, бот. Кук. What? Бъде ще ме изтръпнат ръцете. Мараба! Мараба! Бате, да ви пътна по тази стена! Аре, вие по какво пускате ви там? Сърфули! Бате, да ви пътна по тази стена, бате! Ел ги, бате, пукали ми бъдат. Ох, майка му шеба. Така. Нямам се да чувате добре, не знам. Къде има някой? Йоло! Шмараба! Шо? А? Окей, ще... А? Мараба! Какво? А? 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 Баничка с боза? Трябва да снима. What? Пате, ще му и бъд тъпата свет... Майка, ти ще ебай тъпата светлина. Ай, готово. В тази камера. Не мога. Ще ме така стола. Hello. Шпате. Ой, така има някой тук. What the fuck? Що си мръзва толкова та стойка, бе, бат? И тук. Мали, бах ти гадния микрофон, човек. Вой. Ох, майко, да е, бай, тъпата стойка. Мараба. Какво става, братан? Нищо, бил. При теб? Това е тая кафето сетъп. Да, тук нали няма против да те снимам. Някакви за TikTok ли събираш? Не, моля, се стига с това TikTok. Аре малко да се включим към YouTube-а. А, та фак! Къве що е, бабат? Здрасти. What the fuck?
Ох. Ей, колко пора горе трябва да я се скапам с това лъбата. Та фък. Ех, ще и падне телефона. А, шит! Майка ти. What the fuck, ще ми падне телефона. Ай го. Така се кнопка. Да го има майката. Какво беше това? Мара баки, увлек Мара и кибици! Бати кибиците, бати. Кус, не клад. Ох, ай. Да, и се е сгусила. В смисъл супер е еднаки това, обаче. Айде, батко, се здраве, кирам здраве, батко. Кюфляк, маре! Ето хора, сега изключим компютъра. Крем здраве, батко! Крем здраве! Мараба. Да, мараба, мудро. Ма, уи, отде да отдим, бе, ти откъде идваш, бе? Ери, бе. What the fuck? Стига, бате да ми бутна по тъпи телефон. Що падам се, бе, бате? Тук. Штуката му е. Пътъп в байчките, байките. Мараба! Кюфле... Майта, фисате опта, бе, бате! Бах ти! Ти пък какво се правиш, бе? Майко, не мога. Мараба. Здрасти. Ще ми избият това ти. На колко си? На колко си? На колко няма? 15? Не, 16? Нагоре ли? Не знам. Не мога да сетя. 13? Аз съм на 11, ама скоро ще правя 12. Нали няма против да те снимам? Не, семейка. А, добре, благодаря. Тук правим клипове за YouTube, затова. Какво? Дали какво казва, защото не се чува. А, добре. И, добре, ще оставам. Приятно ми беше. Айде, чао. И един път, да проведе бе хора, един път, нормален разговор, what the fuck? Здрасти, аз тук съм някаква нинджа с телефона. Не бе, човек, как, аз викам, бате, то 14-15, бате, не бо. Бате, ще му и бъл майката, бате, тя та 13. Я пише документар, тя на колко изглежда. Еми, изглежда, дай едно 15, бате. Тя, значи аз... Сметнем, че като стана на 12-та година, една година разлика, но за този период две години разлика. Тя ще при напрежение не 2009. Да, тя е 2009. Ясно. Айде, про... А, защо? Брат! А, фак. Фак, бро. Ей, пси. Както. Това се малко да отзумнем. Що скафан стол? О, германджия. Бегай от тук.
What? What? Това... Това... Какви бяхте? Японски, корейци, китайци бяха българи. Що ма скипва себе, бате? Бате, ще му пикам на културата и на образованието. Ужас. Какво е това, бате? Това ми е за на гумно. Ще паде телефона. Така като... Какво става с това омитиви, враче? Какъв то е? Ма, уи, то тези ще ти бе, какво става тук? Мараба! Мараба! Айде, със здраве, батко, със здраве, крем, здраве, айде. Остава своя микрофон, нещо чу. Той микрофон. Ах, така, защо ме скипват всички, бе, бат. Пак ли ти, бе, наш? Ай, сиктир, бе. Видехте ли какво имаш отзад? Не, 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 не. Ко става, брат ми? Ето, я ще ме скипне. Е, бате, ще ти умра на стойката, бате. Не мога! Ще пукна, ще пукна. Не, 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 не. Ще умра. Не, не, не. The fuck? Телефон. Да се чува. Прочи да от телефона. Ето е с му телефон. The fuck? The fuck, бро? What the fuck? Така, така. В този дърта, който ще те тържи. Чува, манго, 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 манго. От, шап, шап. Не, не, не. А, ще ги тъпуши. What the крип? Е, кибик! Какъв то кибик, бе, бати, кибици. Ах, така... Назрай! Знаеш ли езици? А? Езици, знаеш ли? Не знам, батко. Айде, чао! Ай, поставте микрофона. Не, шит. Сега да пробваме. Абе, умре беше теба майката, бе. Бати копелето, бате. Ще има губана. Ергина, гледаш ли? Не. А що си не можеш? Ми, защото искам. Крем здраве, батко! Крем здраве! Ти е тупари, бе, батко. Ах, така надалечи. А, добре, така екстра. Ух, майко! Вуй! Майко, коста с... Това е тук. Арбе. А, така. Та фак, ще тяба майката в качеството! Не, а, така, добре. Мараба! Е, кипици, ко са крити, бе? А? Това много, много го слушаш и погледал. Хем да приказваш, хем да се гледаш. Се гледаш, хем? What the fuck? What the fuck, бро? What the fuck? Ай, бате, вие отка... Аре, аре, скифай, скифай, нямам цял един. Аре, давай. Аре, бе, бате, стигаш съм от телефон. Ще му има мамата. Гледал, бате. Въй, въй. Сам се гледаш. What the fuck? Ти ебеш ти са? Кво беш това? Не, не. Бате, там и по майката. Така. В този начин.
Аз не се виждам, брат. Не, е малко по-далеч. What the fuck? What the fuck? Се издига. Колко път? Ах, сега толкова, айде. Айде, бъдко. Ами, мисля, е тук видеото, защото преклено дълго вече става около 15 минути, брат. Та, хора, днеска два клипа, ма някакво да направим, фурна ми идеята. Давай, като цяло, първо естествено ще качим, между другото, този клип, не знам колко ще го видите, но издявам се, че от 5 дена, между другото, би трябва вече сте видяли клипа с една игра, къде карахме камиона. Гледайте си мах да си дигна слушалките, че тук много ви пречат. Та да, хора, това беше клипа, надявам се да ви е харесало. Ако така, може да се абонирате за канала, да след поди палец. И да, като цяло, майко, сега си направо това. Та да, това бях аз, Стоян Петров Гейминг. Ах, what the fuck, месо? Иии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 ii